Концернът Фесто влиза в България през 1986 година със създаването на първото си търговско представителство в страната. Производствената дейност на Фесто в България стартира през 1990 година с закупуването на малкото предприятие Пневмоавтоматика с аналогична на Фесто производствена програма. Когато през 1993 година стартирахме с първото производство за концерна Фесто, бяхме 18 производственици и оборот от 75 000 евро. Качеството ни даде основният тласък в първите години, когато започнахме работа като сътрудници на Фесто. Благодарение на отличната квалификация на целия състав и работата в екип, успяхме да се докажем и да бъдем заводът на Фесто с най-добра срочност на доставките и с запазени позиции на много високо качество. Това успешно развитие на производствената дейност в България стана повод Фесто Германия да регистрира през 2000 година отдел производство като самостоятелно дружество Фесто производство ЕООД и да инвестира в строежа на нов комплекс Фесто. 2013 година заварих наистина промени, не само ръст и развитие, но и разширена структура, създадени нови звена, нови отдели, поети и нови продукти. Не напразно Фесто казва, че сътрудниците са най-ценният актив на дружеството. А ето на какво се дължи успешното развитие на завода в София. Продуктовата ни програма обхваща сензори, съединителни кабели, вентилни модули, аксесуари и други изделия. Кабелно конфекциониране, шприцване, лазерно заваряване на полимерни детайли и hot melt. Това са част от ключовите технологии, които се използват във фирмата. Механичните и електронни дизайнери работят в тясно сътрудничество с развойните отдели от Фесто Германия. За постигане на целите ни чрез подобряване на нашите умения спомага цялостната ни производствена система Festo Value Production. Най-голямото признание е инвестицията на концерна в новата производствена сграда, която откриваме и сега и с която удвояваме производствената и логистичната площ на дружеството. А сега нека да видим изцяло новата ни сграда. Тя се състои от 3 нива, като общо застроената площ е 8800 квадратни метра. Първото ниво е изцяло за нашата логистика. Второто ниво, в което се намираме в момента, е изцяло за нашето производство. Бъдещето е пред нас. Ние сме Фесто. Ние сме Фесто. Ние сме Фесто.